Ей, какво става, пичове, вие сте с Гоша Шмелев. И днес това е малко извинително това решение. И днес ще играем Хелингс Джомп, не мога да го произнеса. И съжалявам за вчера, защото не можах да снимам клип. Знам, че казах всеки ден ще снимам, но не успях, просто нямах време. И затова не успях да отида. И въпреки това много съжалявам. И затова днес исках да снимам на някаква нова игра. И току-що умря, хора. Пишете долу в коментарите хаштаг зле. Не ставам. Не. О, човек, сега как ще го премина това? О, аз съм пич. Видяхте ли? Премина го, пак отидох при него. Е, паси. Е, проклети реклами. Флапджак, дай ми играя. Хара. И хора, между другото, до сега не съм я играл. Гледах Християна, дето от IDBG. Долу в описанието ще има. Абонирайте се за тях, много са яки. Долу в описанието ще има. Ще има линк. Е, най-после да стигна това за първи път. За първи път. Ари бе, човек. Хора, ако някой иска съб за съб, пишете долу в това. Ще се абонирам, само искам който иска съб за съб. Ще се абонирам за него и той и за моя. Проклета игра, защо си толкова честна? Бърве. Топа-па-па. Топа-па. А, футболна може ли? Мамка му. Искам футбол. Щото е. Аре. И хора, вече няма да качвам всеки ден клипове, защото аз нямам време цял ден мой да ходя на някакви срещи, това, онова нещо и ще снимам поне през ден. През 2-3... А е там... Пишете долу в коментарите. Пишете долу в коментарите това. През колко дена искате да снимам. И който събере най-много лайка, знаете. Снимам толкова дена. Може на седмица. На 1 милион години. Ай. Ай, бе. И цака, айде да ге, там де съм, айде беге. И хора, следващия ми клип тук ще качвам по два клипа на ден. Не на ден, да има на седмица там, колкото решете. Реве. Проклети реклами. Ай, бягайте. Защо в тази игра има толкова много реклами? А, как стъпнах там, човек? 72. Пиши долу в коментарите зле или добре. Какво? Ама аз стъпнах на това, човек. Стъпнах на това, изведнъж пак ми дари. Какво става тук? И стрел съм Христо Стоичков и той отбелязва 2 гола. И край на матча. Аре, човек. Не. Аре. Ама не е нужно да пишете, вече знам зле.
Аре, каква? Сега ще премина това. Не! Аре, човек, виж колко малко остана. Хелек Джон. Ма тая игра на мен не ми харесва. Не мога да разбера смисъла. Ако някой знае тази игра, пише долу в коментарите. Защо това ми е за първи път, до сега даже не съм чула за и тази игра. Аре бе. Добре, хора, мисля, че вече разбрах смисъла. Ако стъпнеш на различните цветове, тогава умираш. Ето. Ма та игра е тъпа. Хора, решете, нали там кой кога, през колко дена да снимам и също и това правете. На каква игра да снимам в другата. Но не на компютърни игри, някакви, а на телефон. Или на живо така. Не са това на живо, да е. На... Да, от камерата ми, не от това обезен, от камерата. Какво ста? О, май съм станал добър. А, как пада? Проклетие реклами прави. Добре, хора, то, като направя този клип, следващия ми клип ще е на Clash Royale. 6 или не знам колко. Ще влезна в каналът ми, ще видя до сега на май бе 6. Да, 6. Clash Royale 6. Бях добре, после съм пак зле. Не разбирам английски. Оп, батерията ми. Ще изиграя още 5 игри. И това е много трудно. Виждате ли, хора? Гадякта. Сега завъртам волана и не ми пука. За сега 2 игри. Три игри. От 4 до 5, а християна е до 6. Найсет. Даже вече май 17. Пицак. Защо? Много реклами. Добре, хора, още една игра и... Факбайт. Еми, хора, един малък бонус. Еми, хора, това беше от мен. Аз бях Гош Милев. Ако ви е харесало видеото, ако е така, ударете по един лайк.
Натиснете червения бутон, бързо е, лесно е, полезно е. И натиснете долу в камбанката, там тогава ще получавате всичките ми видеа, най-новите ми видеа. Чао от мен!